Здравейте, приятели! Добре дошли в поредния епизод на Елена Росберг представя личности и страсти. Днес имам удоволствието да ви запозная с един световно успешен музикант, барабанист, продуцент и след малко ще разберем какво ли още не е свързано с артистичната кариера на Бърни Велц. Имам неговото позволение да го наричам така накратко Бернхард е истинското му кръщелно име. В студиото на Radiocast BG, Radiocast, за който предполагам сте се абонирали, ако не, направете го веднага, ударете към банката, за да имате знак, когато се появяват такива интересни епизоди. И Станислава Сани, добре дошла, която ще превежда нашия разговор. Тя е любимата на моя звезден гост. Са свързани заедно от доста дълго време, така че тя е съвсем наясно и вътре в нещата за музикалните артистични проекти на Бърни. Добре дошли, много ми е приятно. Благодарим за поканата, за нас е удоволствие да сме тук. Great to be here. Thank you very much for invitation. Yes. Да, благодаря и аз, че се отзовахте. Повода беше да се анонсира едно много вълнуващо музикално събитие. Концерт на 18 март, зала 1 на НДК. Музиката на Джон Лорд и Deep Purple в изпълнение на една супер група с звездното участие, примерно на фронтмена на Iron Maiden, Брус Дикинсън, музикант от Jethro Tull, басистката, новото попълнение на White Snake, един забележителен китарист от Croatia, от Хърватия. Да. За всички тези личности ще стане дума след малко. Бърни, би ли ни казал как се роди идеята за този толкова впечатляващ проект и не искам да пропускаш собственото си забележително участие в раждането на тази идея. Would you please tell us how exactly was this idea born, and please don't forget to mention your intensive role in this. Okay, actually, the idea was born first in 2003. It was. Всъщност, идеята се роди първо през 2003 година. We played one show with Ian Pace of Deep Purple. Имах шоу с Ian Pace от Deep Purple. And I always was in love with the concerto for group and orchestra. Винаги съм бил влюбен в това музикално произведение. And then I wanted to ask Ian Pace if he would join us playing the concerto for group and orchestra. И всъщност исках да го попитам дали бихме направили това произведение заедно. And he told me that it's not his kind of thing, so но той каза, че не е неговото нещо всъщност. But there's one person who is interested in doing it for sure. Но има един човек, който със сигурност ще бъде развълнуван да го направи. And 2 days later I received an email from John Lord directly. И 2 дни по-късно всъщност аз получих имейл от Джон Лорд. So it was the wording, I have an interest of performing the concerto for group and orchestra with you, so let's start planning it, if it's possible. Имам интерес към този проект, нека го направим заедно, така че да започнем да планираме. Then it took a little bit of preparation for 2-3 years. Всъщност отне време за подготовка 2 или 3 години. And then in January 2009 we played it. Но през 2009 година всъщност се случи в Швейцария. So it was the first time. Това беше наистина първият път, когато идеята се роди. Имате вече доста дълга и сериозна история и сигурно можеш да ми отговориш на въпроса, трудно ли е да се свири и интерпретира музиката на Джон Лорд? For sure you have already a good and long experience, but I would like to ask you, is it difficult to perform John Lord's music? Oh, it's very complex. It's very difficult actually. I mean, тя е много комплексна и всъщност да, трудно е. For me it's a little bit, let's say, easier because I grew up with this music. За мен като че ли е малко по-лесно, защото аз израснах с тази музика. But the music is very complex, so a lot of things to remember. Но тя наистина е комплексна и дълбока, има много неща за помнене. And especially to play with an orchestra that this is working in this. Особено когато свириш с оркестър. Arrange is not actually easy, but аранжимента не е никак лесен, но е възможно. And it's just amazing to play it. It's just. И наистина е прекрасно да свириш неговата музика. One of the best
things that I ever played until now. Смятам, че това е едно от най-добрите неща, които всъщност са ми се случвали и съм свирил до сега в музикалната си кариера. Често приноса на Джон Лорд се коментира като иновативен по отношение на оркестровата и на рок-музиката. Би ли ни обяснил като музикант и като човек от проекта в какво се изразява този нов подход, тази иновативност? За какво става дума? So John Lord actually was blamed to be the great innovator about combining the rock music and the philharmonic music. Yes, that's right. Actually, Всъщност да, точно така е. he started this in 1969. През 1969 е започнал. So it was the first time that he was playing with rock band and orchestra. Всъщност това е наистина първия път в света, в който се прави комбинация между рок-банда и оркестър. And of course, it was something totally new that nobody ever experienced before. И съответно е било съвсем ново, иновативно и никой до сега не е чувал подобно нещо. So the Purple have to work really hard that people take them serious in this case. Всъщност те доста са се постарали заедно с Deep Purple по отношение на този проект да бъдат взети на сериозно. Тогава, по това време. Time, every orchestra was really serious and по това време, знаете, има разделение много стриктно между оркестър и рок-банда. Смятало се, че оркестровата музика е доста строга, докато рок-музиката, както винаги, е доста шумна. But they did it. So John Lord wrote this course for it, and it was Но те са го направили. It wasn't the only thing. So he wrote many other pieces like Sarabande, and he was always in the classical music, always. Всъщност той винаги е имал изключителен афинитет към класическата музика. И това не е единственото му произведение в тази посока. Има им доста други. Yeah. And that's what we celebrate now. Това искаме да отпразнуваме сега. Неговата изключителност като музикант. Преди години имах възможност да му направя интервю по телефона, за съжаление не на живо. После обаче имахме шанс да слушаме концертото на Античния театър в Пловдив с участието на Дарин Василев. Не ме изненадва, че за вашия проект България е много важна страна, като спирка, като част от турнето. Така е, нали? So years ago I had the chance to make an interview with John Lord on the phone, not in person, unfortunately. Okay. Yes. And then I also was very happy to attend the show in Plovdiv with Darin Vasilev. So I've seen in real why you consider Bulgaria as a special country for this project, because it was amazing. Our audience also is amazing, right? I know. I wasn't there, but I have seen a lot of videos from this. Аз не съм бил там, но съм виждал много видеа точно от този концерт. With the band Te, I think, was it? Те. Te. С бандата Те. С група Те. I've seen a couple of video segments, really great, and Darren anyway is an amazing guitar player, so Дарин е невероятен китарист. Really respect. So. Моите уважения. And a great guy as well. Да. И много хубав човек. Много хубав човек. Знаете ли, не бих се изненадала, ако живота му бе продължил по-дълго, дали самия Лорд не би интерпретирал български фолклор принципно. Дали това е много странна идея или вие приемате като възможност? Probably if John Lord was still living, I wouldn't be surprised if he had an interest also performing or doing something with our folklore, with Bulgarian folklore. What do you think? I'm pretty sure about it because John was very, very open-minded. Много отворен като музикант и като дух беше той, така че аз също нямаше да се изненадам. So it was open for everything, as you see, rock music, classic. Беше много отворен за всичко. Рок музика, класическа музика. And for sure he would have loved to do it. Смятам, че би бил щастлив
да го направи. Знам от вас, че Теодосий Спасов също става в някакъв смисъл част от тази супергрупа, която почита творчеството и наследството на Джон Лорд. И виждам вече съвсем естествената връзка между симфонична музика, рок музика и фолклор. Може ли вашия проект да се гледа и от такава гледна точка? As I already know that our great Teodosий Spasov will be a part somehow of your project and the show in Sofia, so I can see the harmony between rock music, philharmonic music, and also Bulgarian folklore. Is it a good way to say it like this? Absolutely. Some fusion thing. Absolutely, because I think music is connecting. In general, it's not a matter of the genre of the style, but it's connecting and it brings musician people together and it's amazing. Абсолютно смятам, че така, защото по принцип музиката свързва. Без значение от жанра. Музиката свързва хората. Така че да, смятам, че е така. So regarding folklore, we recorded a rock version of Bulgarian folklore and it worked pretty good. Относно вашия фолклор, да, ние записахме рок-версия на българска фолклорна песен Ергендеда и смятам, че звучи много интересно. Да, още малко за тази песен. Кога и къде може да се чуе? Ще чуем ли на живо на концерта? So a few more words about this song, please. When exactly are we going to have the chance to hear it? And will it be a part of the show in Sofia? Yes, we're gonna play this song live. Да, ще свирим тази песен на живо определено в време на шоуто в София. And we invited Theo to be part of it, of Поканихме course. Теодосий Спасов да бъде част. Because last year we recorded a rock version of Ergendera. Защото миналата година всъщност записахме рок версията на песента. With Bruce Dickinson on vocals. С Брус Дикинсън. Roger Glover of Deep Purple on bass. John O'Hara of Jeff Fatal. Mario Arganonia on percussion. Doka Kaitner. Myself. And we did an orchestra arrangement. Всъщност това е екипа на записа на песента. Направихме и оркестров аранжимент. And then it was your idea, actually. Да. To introduce me to Theodosий Spasov. And I was thinking in Bulgarian or in English. Doesn't matter, everybody understands. Помислих си, няма как тази интересна версия на тази много обичана българска фолклорна песен. Нека споменем името на композитора Петър Лондев. Няма как това да мине без звученето на кавала на нашия прекрасен Теодосий Спасов. And he played amazing on this. He played. Вие ще чуете скоро неговото изпълнение, неговата част. Put so much color to the whole. Absolutely. The sound, the way that he plays, it's wow. Начина, по който всъщност той участва в тази песен, толкова много цвят и дълбочина придаде на самата песен. The first time I heard it, I think it was Gypsy. What was the name? Gypsy? Мисля, Dance. Gypsy Dance, exactly. Мисля, че първото нещо, което чух от него е Gypsy Dance. I almost was shocked when I've seen this. I said, what is this? Unbelievable. И бях шокиран в добрия смисъл. Какво той умее да прави с този инструмент, той виртуоз. So we asked him to be part of it and he said yes right away. Помолихме го, той се съгласи много бързо. And we hope we can release it before the show in Bulgaria. Смятаме, че ще можете да го чуете и да бъде издаден като сингъл преди шоуто в България. Надяваме се. Да. So the main plan was for February next year. Планира се за февруари следващата година, дано всичко е наред. Да. Освен, че виждам проекта като един триумф на тази симбиоза между най-красивите жанрове и стилове музика, които споменахме, виждам и от друга гледна точка, че това е един празник на традицията в музиката, на това как големи утвърдени звезди са смирени
по отношение на своите големи вдъхновители в живота. И това е много зареждащо за нас като публика. This was too long. Yeah, would you please? Yeah. It was too long. I see this project not only as a harmony between different types of music, like rock music, folklore music, philharmonic music, but also as a celebration and triumph of tradition in music. Also traditions in music. Yes. This is very important. Tradition is very, very important, and it's very important to keep this alive. Много е важно, да. Традициите трябва да запазим живи. And I think it's in responsibility of musician as well to keep this alive. Смятам, че това е отговорност на самите музиканти. As much as possible. Доколкото е възможно. Възхитително е това, че примерно хора като Брус Дикинсън, който е голяма звезда, има една световно популярна банда, иска да признае пред публиката съвсем открито своето благоговение и любов към Джон Лорд и към Deep Purple. So it's very fascinating that a big star like Bruce Dickinson, with so successful own band as Iron Maiden, wants to also celebrate the music of another great composer. Exactly. I can tell you why. Because Bruce was saying himself, he grew up with Deep Purple. Всъщност причината е това, че той е израснал с музиката на Deep Purple. His idol was always his favorite bands. Всъщност това е любимата му банда. His idol was Ian Gillan, actually. Ian Gillan е бил неговият идол. And he said, if Deep Purple would not exist, then he wouldn't play music. И той каза, може би, ако тя ги нямаше, аз нямаше да изпълнявам музика също. So it that's was why, actually. His inspiration. Yes. Absolutely. Той е бил вдъхновен именно от тази банда и от тяхната музика. And he was telling the story that he was so nervous when he met the first time when he met them, actually. No? И разказва историята как първият път преди да ги срещне е бил толкова нервен, толкова притеснен. And he was already a big star in these times. А всъщност по това време вече е бил голяма звезда. So in this case it proves what Deep Purple means to him, actually. И всъщност това доказва какво за него е Deep Purple и тяхната музика. И още интересно наблюдение бих искала да споделя с моите гости. Това, че това е проект, който е мултинационален. Сега като се замислих, има с различен бекграунд, от различни националности, от различни страни хора. Това е пак някакси много вдъхновяващо. Би ли ни разказал как да илюстрираме това мое твърдение? Наистина, че сте като един мини свят музикален, който показва своята единност. Пак стана дълго, но това е за българската ни публика. Сани ще успее да смели да предаде набързо. When I think about this project, I also want to share my perception about it, that what I like about it is that it's multinational, international thing. You are different musicians from different countries with different experiences. So it's like mini multi-world musical world you are creating together. Exactly, yes. But I think that's the magic of it. That's exactly what I think that's how it should be, because if you throw together people from also various backgrounds, I think it makes it much more interesting. Всъщност в това се състои магията, защото когато събереш хора от различни места, националности и така нататък, всъщност така се получава магията. I mean, for example, Jethro Tull and Deep Purple, they're coming from the same background area, but all the bands were making their own style, and I like this very Примерно, much. историята на Deep Purple и Jethro Tull е сходна, като това как са започнали, но после са продължили по различен път. So I always like the idea of some sort of mixed all-stars lineups. It was always my kind of... Винаги съм харесвал тези проекти и тази идея на a little bit mishmash. Yeah, mishmash, exactly. And this is great. От Джетро Тал, кой свирил супергрупата, или би ли ни казал малко повече за личността на Джон? Would you please tell us a little bit more about the personality of John O'Hara?
Oh, John is an amazing person. He's first of all, he's very, very. Той е невероятен човек. He's an amazing composer, amazing arranger. Удивителен композитор, аранжор. Film music composer as well, and композира и филмова музика. Very sensitive, много чувствителен, amazing, lovely person. Прекрасен човек. And hell of a player. И невероятен изпълнител. Китариста също е много интригуващ и като име. Сега мисля, че за пръв път българската публика ще го гледа на живо. Не ли? Е така. Не. Сега ще е интересно да разбере нашата публика. So the guitar player, кой е той и откъде го познаваме? As a personality, I just told Elena that it's not the first time for Doka to be here in Bulgaria because you had different projects before together in Bulgaria. Yes, we're working together since 20 years. I played the first time I played with Doka was 2003. It was. Работим заедно от 20 години, се познаваме за първи път през 2003. And since then actually we played almost all projects together. Всъщност от тогава насам почти всички музикални проекти са свързани с него. Правим ги заедно, свирим заедно. So it was everything from Ian Pace, всичко от Ian Pace, John Lord, Don Airy Band, The Voices of Rainbow with Graham Bonnet, Dougie White, Jolene Turner. Actually, we have been here. The first time it was in 2008. Когато за първи път заедно с него бяхме. Тук беше през 2008. That was also my first time ever in Bulgaria. Всъщност това беше и моят най-първи път в България. And that was already 50 times or something. Сега сигурно вече за 50 пъти съм тук. Имате дама на борда. Малко за Таня. Как стана така? Кой я покани за участие в проекта? Okay, now you have a lady on board. Yes. So tell us about this idea. Who invited her? Whose idea it was? Actually, how it happened? I was putting together all the lineups until now. Всъщност избора на всички музиканти беше мой. And last year we played the same show with Roger Glover on bass. Същия проект, който свирихме в Унгария, беше с Роджер Гловър от Deep Purple. Roger is the bass player of Deep Purple, and this year, or actually next year, they get very, very busy with a new record and a lot of touring. Но той ще бъде доста зает през следващата година с световно турне и с запис на нов албум. So sadly he's not available така for че, this за kind of shows. съжаление, нямаше как да се присъедини към нас. And then I tried to check, okay, what is the closest connection to John Lord in this case? И тогава се замислих всъщност какво би било най-близката връзка. And in the 80s, John Lord was a member of Whitesnake for a couple of years. През 80-те всъщност той е бил член на Whitesnake. So that's why I thought could be a good idea. И всъщност това беше връзката. And in combination to have such a great stage presence like Tanya has and и да не забравяме нейното изключително присъствие на сцената. I think it makes it very, very interesting. Смятам, че ще бъде много интересно и атрактивно. Even inside the band, because everybody has a different character, and I think this fits perfect, especially with an orchestra later. This contrast is дори вътре в самата банда. Смятам, че този контраст е страхотен да имаме жена. А кой покани Брус Дикинсън да участва в проекта? Who invited Bruce Dickinson? It was also me. Good for you. Yes, absolutely. Actually, the idea was born in 2019. През 2019 всъщност се роди идеята. Actually, I've seen a wallpaper where Paul Mann was conducting his show in Canada. Всъщност видях плакат, обявление за същото шоу, само че в Канада, Квебек. And before I never came to idea to ask Bruce Dickinson to be part of a show like this. Всъщност преди въобще не ми беше минавало през ума да поканя Брус Дикинсън да бъде част от такова шоу. And then I was asking Paul Mann, I said, do you think there could be a chance to do a couple of shows in Europe with this lineup? Но след това си разговаряхме с маестро Пол Мен, попитах го какво мисли по този въпрос, дали има някаква вероятност същото шоу да се случи и в Европа. And it worked. Той каза да и ето ни тук. We met in Quebec in Canada. Там се срещнахме всъщност в Канада, Квебек. I was there for 1 week and then also to see the show. За една седмица, много исках да видя шоуто. And it was an amazing show. And they said, okay, we have to do it here as well. И си казах не, и ние ще го направим в Европа.
Okay, then actually we planned it for September 2020 already, but Беше планирано септември 2020, then we had to postpone everything because но of всичко после беше отложено. Знаем защо. like everybody had to Както do. всички бяхме в една и съща реалност. Then we found a date for November 21 last year. И 2021, всъщност миналата година, през ноември, That's how everything started. проектът се случи в Унгария, в Кьор. Това беше началото. Началото беше поставено. It really went really good and everybody was totally hot for doing more shows. Thank Всичко God. мина толкова добре и всички бяха вдъхновени за още такива шоута. And now we start a small European tour in South America. И така сега започваме малко европейско турне и Южна Америка. And we look very much forward to it. И нямаме търпение. Аз видях предния път, като се срещнахме, тъй като имахме преди месец се среща в студиото на Зирок. Показахте ми много забавни клипове с Брус Дикинсън. Такъв ли е той? Има и тъпчия. Кои са му най-смешните номера? Last time when you visit my studio a couple of months ago, I had chance to see, you showed me this funny video with Bruce Dickinson with the rabbit. Yes. So is it him, that kind of person? Joking around, being funny? Yes. Absolutely. He can be really totally serious. Да, определено. And he can be totally funny as well. Може да бъде съвсем сериозен. But actually totally professional. Но и много забавен. Excited about many things when you offer him something. Oh, great idea. Blah, blah, blah. And he's very, how should I say, he's very not overactive actually. So he's doing so many things at the same time probably, you know. Мога да кажа много неща за него. Той е невероятен професионалист. Както споменах, може да бъде много сериозен, но изключително забавен. Много бързо се ентусиазира за нови неща и е отворен към тях. И понякога ми се струва, че наистина е хиперактивен във всичко, което прави. And totally full of energy. Never tired. Пълен с енергия. Никога не съм го виждал уморен. Doing so many things, being on world tour with his band. Правейки толкова много неща по едно и също време. Знаем всички за невероятното турне, което направиха това лято. Writing books. Знаете, че пише книги. Amazing businessman, being a pilot. Невероятен бизнес. Аз това исках да питам Бърни, дали се е возил на самолет, пилотиран от Брус Дикинсън? Have you been on a plane with him as a pilot? As a pilot? No. Never? Just as a passenger, no. Okay. And this was also accidentally, because this was the same show. We had a flight from Toronto to Quebec. And suddenly he was there. I didn't expect Всъщност те са летяли в един и същи самолет, в един и същи полет до Канада, Квебек. Така че са били само като пасажери на един и същи самолет. But now he's not flying anymore now. He's той така или иначе вече не лети. There's a limit of 65 years. Да. And и това ограничение възрастното също. It's amazing. I mean, when you see the videos flying this big jumbo jet with his own band, this is really something. Но и като пилот, това, което съм виждал от него, наистина е невероятно и това много ме удивлява всеки път. So flying everybody, the whole crew to the show, even fans sometimes, and then being a singer on stage a couple of hours later. Да бъдеш пилот на самолета, с който лети цялата банда, понякога и фенове, и после да излезеш на сцената и да пееш така. The next day, with the captain uniform again. И на следващия ден отново с капитанската униформа. And I was asking once, I said, I have a question, how are you handling all these kind of things? Веднъж го попитах, как се справяш с толкова много различни неща? So you have your own aviation company, your pilot, авиационна компания, пилот. You're writing books, you're on world tour since 40 years with your world famous band. Прави световни турнета. И какво ли още не? He even owned, I think he was the general manager of some African, I don't know what it was, Djibouti Airlines, I think. I think he was. Май притежава или е водил някаква авиокомпания, африканска. And making outside project, making his one-man solo shows, making speeches at business courses,
at business congresses for innovation and unbelievable. And I was asking once, how do you do this? And he said, И го попитах, как е възможно? You have to delegate. Трябва да делегираш. Да. Но And това still not being tired, still full of energy and making this, making И that. никога не изглежда уморен. Not stopping, not Наистина stopping. пълен с енергия. Той не спира дори за минута. Right now, for example, they finished now, last week they finished the first part of the world tour. Предишната седмица, миналата седмица, всъщност те приключиха първата част от световното си турне в Америка. And on the next day he flew to Rio. На следващия ден той летя до Рио. To make business courses and за да вземе участие в тези бизнес курсове и речи, които прави. So no holidays actually, just and then going back to LA in the studio and making this. Няма почивка за него. Няма почивка. If I do this for 1 week, then probably you can put me in the ambulance or something. Ако това ми се случи дори само за седмица, викайте линейка за мен. No, impressive for me. It's really наистина, impressive. много е впечатляващ като човек. Кое ви е най-любимото Мейдън парче? What's your favorite Iron Maiden song? Oh. Или албум? I think... Or album? Oh, good question. The new one. I really like... Yeah, I think so. Новото, което започва с F и което никога не можем да запомним името всъщност. I always like this, for example, the track Run to the Hills. This one is a really, really cool one. And I really like very much the new record what they did. I think it's one of the best what they ever did. Новият им албум страшно много ми харесва. Мисля, че е най-добрият им досега. To be honest, I mean, I was never, for example, I was never a real huge Iron Maiden fan before. Трябва да съм откровен и да кажа, че всъщност аз не съм някакъв огромен фен на групата. So I always liked his voice, but I never had Iron Maiden, to be honest, on the screen when I was younger. Винаги съм харесвал гласа на Кои Брус банди Дикинсън. бяха там на предна линия? Най-любимите банди? Your really favorite bands? They were? It's Deep Purple and Queen. These two is for me... Deep Purple и Queen. Yeah. Това Deep бяха Purple was one of the first, номер. actually the first show I've ever seen, and it blew my mind away. Всъщност, концерт на Deep Purple беше първия концерт, който аз някога посетих. And that's also actually that's the Те reason. ме отвяха. That's also the reason why I play music. So Всъщност това е причината аз да съм музикант. I've seen Deep Purple at the age of 15, and I was Бях like на 15, standing there and I said, "Whoa, когато what ги is видях this? What's going on?" първи път. И не знаех какво се случва около мен. Бях толкова It was 2 days. I was really like, what happened here? This was so impressive that Следващите 2 дни просто наистина не знаех къде се намирам. I had to collect my thoughts first after Трябваше да си this. събера мислите и впечатленията. Неговия speaking voice, гласа, с който говори, е страхотно богат. Дали пеете добре? So, the color and the sound of your voice is amazing. Very rich and deep. Yeah. Can you also sing in a good way? Maybe, yeah. Maybe. You know, it's difficult to judge yourself if you can do something. I think. Don't be modest, baby. Yeah, other people can decide it better. I think. Аз мога да кажа, че да, пее хубаво. Да, добре, защото някои от най-любимите ми музиканти са великолепни барабанисти и великолепни вокалисти в същото време. Because one of my favorite musicians are great drummers, but also great singers at the same time. Like Phil Collins и Don Henley. Don Henley и Phil Collins. Просто... Eagles. Да, да. Така че не е безпрецедент барабанист да е добър вокалист и всъщност да бъде фронтмен на банда, седейки отзад. By the way, Roger Taylor as well, by the way. He's amazing. He's a great, this rough voice, this is really great singer as well. And he still can sing. Да. Хубаво. Сани, много благодаря. Кой готви вкусни ястия, които да подхранват любовта ви? Who is cooking delicious things in our kitchen? Both of us. See, this is also a thing. See, I forgot about this one. I really like cooking. I really love cooking, actually. To experiment with a couple of new things. And обичам да готвя, да експериментирам. Not only by recipe, but понякога измислям свои, опитвам нови неща, създавам си свои. Experiences
most of the time it's working, sometimes. Понякога не се получава, повечето пъти да. That's also a little passion. Yeah, I forgot about to say this one, yeah. Да, преди забравих да кажа, ето, още една страст, Да. която имаме да готвя. Да. It makes more fun than vacuum cleaning, for example. По-забавно ми е от чистенето с прахосмокачка, със сигурност. Да, като се съберете тази супер група, готвите ли си или няма време за такива удоволствия? Имате ли време, което да прекарате заедно, ма така чисто по-човешки? When you are together with this super band that we're going to see the show soon, also here in Sofia, do you have enough time to be together, to talk, To cook. as humans, to cook? Yes. Yeah, to prepare something like scrambled eggs or I don't know. To cook not really so far. Okay, cooking on Всъщност, tour, not really cooking. До сега не. Не са били всички на едно място, където да имат възможност да си изготвят нещо. But actually we're always together, for example, after the show or after rehearsals, going out a little bit and Но след репетициите или след шоуто излизаме заедно. so reserve a couple of tables at some lovely bar, restaurant, and then we share times and talk about Споделяме many време, things. говорим за много неща. But it was interesting last time. We didn't talk one single word about some bands or some music. Беше интересно, Това е много интересно. че миналия път извън разговорите беше различни банди или музиката. Говорихме за всичко останало. So there were no questions about a Remain or Deep Purple or something like this. Нямаше такива подобни въпроси, защото всеки от тях беше член на някаква банда. So about general things, maybe funny stories from the past, but nothing about music. Но за много неща, понякога за забавни истории от миналото, но за музика не съвсем. Да, това е много интересно, да. Интересен факт. И интересно какви са аргументите за това, но няма да задълбавам в тая посока, разбира се. Добре, за финал, коя ти е най-любимата песен? Коя ви е най-любимата песен на Purple сред тези, които ще чуем на живо по време на концерта? Най-личната така на сърцето. What is your favorite Deep Purple song that we're going to hear? Okay. Yes, at the show. Which one is the closest to your heart? I think When a Blind Man Cries is one of the song is magic. I like all of them, to be honest. Харесвам всички, но смятам, че тази има особена магия. Because they're all good, but favorite. I think When a Blind Man Cries, because especially with the orchestra, it sounds really. Но точно тази great. с оркестъра, вие ще чуете, звучи невероятно. Bruce is singing this version so good. This is unbelievable. И Брус я изпълнява тази версия невероятно. I remember when we played in Hungary, everybody, at least we had goosebumps. We said, "Whoa, what is this?" Побиха ни тръпки в Унгария, когато го чухме за първи път. So, yes. Добре, нямаме търпение, много готин цвят на брадата. I like the color. I should recolor it again a little bit. Actually, should be dark blue, but. Трябва да е тъмно синя, но. Да, благодаря, че споделихте за основната страст музиката, но стана дума и за толкова други неща в разговора. Thank you for sharing about so many things. Thank you so much for inviting me. It's a great pleasure to be, really. Много благодаря за поканата. Пак ви чакам. Thank you for your time, of course. Беше да съм тук, да сме тук и благодарим за отделеното време и внимание. До скоро. Мерси. До скоро. До скоро. Ето.